Защо сте тук тази вечер? Ние всички искаме да сме независими от Русия и да станем част от европейското семейство, където ни е мястото. Също не искам зависимост от Русия, искам България да е нормална демократична страна, нормална европейска държава. Вие защо сте тук тази вечер? Защото съм против завоя към Москва. И доставките от Газпром и променяне на външнополитическия курс, който сме поели, ангажиментите, който сме към европейските ценности. Трябва да напомним на господин президента Радев, че все пак той за него не е гласувана изпълнителната власт и той не може да си позволява да прави резки промени така или иначе. Освен това, забавянето на интерконектора с Гърция е оправдаването, тук му сега четах за строителните ЗАК 14 и какво са намерили днеска. Неизмазана сграда, която била измазана, недвършени работи, част от които били извършени. Мисля, че се спекулира с това и нарочно се дава някакъв дълъг срок, през който това ще стане, за да бъдем подготвени евентуално, за да се преговаря с Газпром. Считам, че президента така или иначе обича Русия и държи на Газпром и ще върне нещата в старото русло, което считам, че България не трябва да прави. Това, което става в момента с ръководството на нашата държава като президента, не е най-добрият начин да се управлява една държава. Какъв е по-добрия? Моля? Какъв е по-добрия начин? Ами да си имаме демократично избрано правителство, защото служебно правителство, според мен, дори не е сигурно дали е конституционна мярка. Нали, един човек да решава съдбата на България в рамките на 2 или повече месеца. Здравейте, вие защо сте тук тази вечер? За бъдещето на България, защото не искам да продължава реставрацията на комунизма, на руското влияние. Срещу руското влияние. Гласувахме за Радев, аз лично гласувах за Радев на предните избори за президент. Тук сме да се вземем по две доверието обратно. Правилното решение е да сме независими енергийно от Русия и по този начин ще сме въобще независими, поне доколкото е възможно. Все пак ще е някаква относителна независимост от тях. Здравейте, господа, вие защо сте тук тази вечер? Да изразя гражданска позиция. А тя каква е? Накратко, относно привидния завой на служебното правителство да финансира чрез цената на гъста, която би платила към Русия, една война, която смятам, че е нехуманна. Вие защо сте тук? По същия начин изразяваме гражданска позиция за промяната, която се случва в политиката и която ние не подкрепяме. Ние смятаме, че България трябва да подкрепи усилията на Украина да се защитава от агресора, който е Русия в случая, и купувайки руска газ, ние помагаме точно на агресора и затова сме тук. Срамно е това, което се случва. Това служебно правителство за една седмица успя да предизвика гнева на хората. Не се е случило до сега, но смятам, че не могат да си позволят по този начин да действат и да ни заплашват с страховитата зима, която идва, с съсипани доставки на газ, които те можеха да се справят до тук. И най-вече ме притеснява това, че те говорят все едно ще властват с години. Говорят за приоритети, говорят за промени, говорят за... и ги правят в същото време, настаняват свои хора и така. Това не е типичното служебно правителство и затова ние трябва да сме тук, не толкова да го свалим, защото няма смисъл за 2 месеца, колкото да знае този човек в тази сграда, че ние сме тук и ще гледаме какво прави. Не харесвам факта, че Русия се меси във вътрешните работи на една суверенна държава като България и то го прави още от времето на османското присъствие тук и не е представала да го прави. Смятам, че България трябва да скъса всякаква своя зависимост от страни, които ни наричат неприятели, каквато е Русия. Смятам, че трябва да се завърши интерконектора с Гърция, да се получава азерски, втечнен и всякакъв друг газ, просто защото от Русия не идва и не може да се разчита на нея.